Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 мини-игри. Като днес отново ще гледате една мини-игра, която не съм качвал на клип, а именно Busted, играта в която един убира банка и след това го гони полиция. След което съм включил и мини-игри, които скоро не съм качвал, така че надявам се да ви хареса. А ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Брат, аз знаеш колко добре стрелям с този хеликоптер, ще го направя на село, ти казвам. Брат, ай, той! Васете, то кога ще трябва да ти дава да стреляш с ти оръжие, бе? Като малко преди на него да му даде да ходи към летището. Да. Ти мисля, че имаш ракет, имаш и миниган. Всичко имам. Ей, нещо се бъгна звънеца на банката. Ще една крадец. До сега мисля, че нямало никой, който да е жена крадец. Напълни му е гащите, брат. Тук буквално в GTA стана все едно както в Fortnite. Женските скинове са по-трайхард. Already better than Todd. Това, брат, как му сипа. Айде, скълче, бягай от банката. Тот ли беше миналия? Да. Айде, излитаме! Не, моите му стручили по твърде. Ооо, колко е яко да гледаш отгоре! Остана, бе! А! Айде, излитаме! Айде, аз ще отворя кой че трябва смело. Маха, не мога да тегне. Така! Аз го виждам. Добре, FBI... И аз го виждам. Няме ме на къде ще ходи. Скълче! Ооо, ще го пресрещнете, просто го убийте. Олеле, олеле, скочи долу! Какво направихте, бе? Скочи долу на магистралата! Движи южно! Комуникираме първа линия, поемаме! Скълче, сладко скълче! Само не ми прави резки завой да не ти завия един. Олеле, аз чай, че той... Аз верно ще се удара. Зе буст, зе буст! Прави десен завой! Движи посока плажа. Агресивно поведение на пътя, карат на срещното движение. Изгубихме го? Не. Сме на края, ще стане истински полицай. Нашия ме пресрещна. Оле, колко е добър. О, чакай, губя. Губя видимост. Лошо управление. Да, завъртя. Изгубихме ли го? Пресрещам го, не. Виждам го. Буст. И това буст е. Аз мога да съм го хванал, ако нашия реши. Виждам го все още, виждам го. Вижи посока плажа. Брат, това е много трудно, не го болира. Много трудно е, знам. И то много по-хубаво. Аре, полицайте, къде сте, бе, колеги? Респаун. Никой ви нема. Колко се респаунва и по-респаунвате много по-близко до него. Да, аз вече... Бързо! Един тука колега е до него, пит маневра, предприемаме пит маневра. Защо никой не мога да пресрещне един път? Прави ляв забой! Но нашия ме избуска. Има там един! Блокада! Браво! Моите хора! Давай! Ето! Аз съм при него! Удри го Тос! Удри, сирене! Рошка, давай! Удри! А така в палмата! Пусна си буст! Читва! Хакер! Power Gamer! Отново тръгва посока тоя път! Посока летището! Май ще прави забой! Не прави, продължава напред. Дай му. Отбива в дясно, май тръгва към летището твърде рано. Аз се ударих обаче. А не, излиза офроуд, колеги. Колеги, излиза офроуд. Отиваме. Скача като ненормален. То май пиян, другиран. Минава под тук някакви глупости, инфраструктури. Непроходими за мен. Аре бе, колеги бе! Колеги, брат, точно по-хуа. Мога да стрелям? Ще му пръсна дупата. Може да го стреляш. Пусна го, айде!
Айде, айде, ходи! Оцелен! Не, аз го ударих тофто. Оцелих го! Аз така запишете го, дай му! Дай му! Аз съм от тази страна. Дайте бъкни! Аз го завъртях, давай, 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 да! Ая, Васе, здрасти! Чакай, колега, колега, вдигни се! Брат, защо не е глата, кой е толкова помощта, аз като го блъсне, той се... Мене блъска, не го блъскам аз. Аз колко... Аз ще ги изблъска, колача. Оцелих го два пъти! Срещ мене, бе! Зад него съм, дай му! Айде! Дай му! Ох, брат! Брат, виж боулера колко бол пие, бе! Блъсна го, блъсна го, блъсна го! Айде, удри! Идвам, идвам! Търбуши, не, някой го отаре втори пъти за това. Брат, всички нашите, бе! Майко не! Айде! Чакай, чакай, чакай! Някой ми помогна. Опа! Търбуши го! Не, бе! Опитвам се! Давай, давай! Но защо го бл... Брат, вие го блъскате! От другия лен, обаче. Па го... Ари, бе! Ари, бе! Аре! Аре! Давай! Брат, не мога да го оцеля! Запали се, запали се! Умря! Запали се! Да, супер, да. Ма се стреля го! Отре го още веднъж и гърми. А! Лад, махна му се огъня! Ма защо му се маха огъня? Това е тъпо! Е, си тя ще гръмна спок. Ето, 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 ето! Айде, гръмна! Хайде! Его и Котсто трайхард, вземи буста! Аз взема едно, само се взема ачивмента и после игра за фън. Ааа, боже, сериозно ли? Давай! Едва, това е тъжното нещо, което съм чувал. Абе, бат, искам да имам точки, бе, изглежда яко. Изглежда яко? Изглежда яко? Изглежда. Добре. В момента, като цъкнеш дет, аз не виждам да имаш точки. В смисъл, дори докато ти играеш джоуер, не ти си вижда точки. Е, то, ти като играеш модове, за какво цъкаш за... Коцага си ключи стелта, ами, защото е слаб. Ами, забавя колко са живите или била на... Аз се мислих, че е буства, бе. Защото крадец, аз наляво мразя да гледам. Наляво, ако ми се завърти окото, направо ще повърна. Бате, как ме избутах ломото. А, чакай малко. Чай, сърби ме. Всъщност, как ми работи организма? Не мога да гледам наляво, но всъщност гледам повече наляво, отколкото надясно. Надясно е много по-удобно да... Значи, разбрах как ми работи окото. Не мога да... Не работи! Изцяло не мога да гледам наляво, защото ми е неудобно. И надясно и надолу не мога да гледам също. Чакай, ти нали беше чула? Самолет, че го шума! Не, аз ти казвам, че не вижда, просто ми е неудобно да гледам. Убих ли го? Май да. Просто не ми е удобно. Оле, то самолет. Убих самолет! Уи, някакъв ме прескочи! И буквално трябва да спък от една и съща... Как си убил самолет? Ей, така, сгазих го. Ей, така, сгазих го. Колата ми пали. Аз ще умра. Казва се, колата ти гори, не пали. Същото е. Не. Аз тук правя някакви дриши. Вижда, няма да спечеля. Айте го помня, че Understeer-ва. Оле, този път е нагресно. Три, два, го. Гъмнах. Айде, да. Аз тук не мога да... Аз не мога да управлявам самолета. Има буст, има буст, има буст. Искам да искам. Не, не! Туфи! Ей! Чуфлек! Holy fuck! Запали ли ме? Ааа, горя! Горя, вода, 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 вода! А, правилно. Бързо ме водата, бързо ме водата! Бате, мърдни се, бе! Всичко научиха, само Калахарите печелят. Калахарито е най-великата плава. Изгасни! След Стромберга. То, като гориш, можеш ли влезеш във водата и да се... Изгаснах! Не, това не ти е реалният живот. Аха, не! Горя! Горя! Вода, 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 вода! Само от огъня ще изчезне, иначе колата пак ще си насере. Не, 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 не! Това е стелт. Окей, пускам го. А, всеки някакъв. Аз още не съм взял никакъв. Аз ще ви взема водата, брат! Горя, горя! Не, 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 не! Имам 15 секунди, няма да умирам! Ще ви съм във водата, не! Огън, изчезни ме! Брат! Не! Как се взривих, бе? Айде, втори рунд. Ай, има стилт пред мен! То път го взим. То път съм безсилен. Айде! Те ще ме го вземат. То ми взе буста. Имаме стилт. На мен ми взеха стилта.
Аз го взех. Фокс, то не си пише. Не, не ти. Друг ме го взех. Този път няма да умра, брат. Това е мечтата на Васил, няма да се спадне. Гадния самолет. А това не е ли един колега, бе? Да, колегата! Да ме бъгат колега. Това гръмна буквално на сантиметър от мене. Монстър, здрасти. Маля на то, как му взех буста. Аз не знам защо направих това движение, исках да се направя на я. Избутах го много масно. Айде, то замина. Чайте, че така съм много уязвим. А! Мале, този самолет го помислих за бомба, човек! Аз не виждам самолет. В момента хората не се опитват да ме изнесат, защото всички са с калахарите. И всеки се опитва да доджва и да не се блъска. Аз се опитах да доджна и... Мале, мале, мале. Коце, умираш! Защо си взел това огромно нещо? Върти се около... дърветата. Да, само се върти около дърветата непрекъснато. Аз се въртя в кръг, праси джъмповете. Майко, самоубиец! Васе, може да дадеш на топ спид, защото самолетите имат по-нисък топ спид от калахарите. Да, знам. Тия самолет са бавни. Мене как ме смачкаха обаче. А това е кузака. Това е кузака. Ох, лак. Това беше тъпо. Следия за бомби, следия за бомби. Тук има буст. Не е слабо. Аз имам стелт, между другото. Той мисля, че беше около 10 секунди, така че накрая го ползвам. 15 секунди мисля. 15, окей, значи 15 секунди. Ако го хабиш за края, ще умреш при това. Няма. Не. Аз го хабях, аз си го запазих страх. Те ми стълта! Плъснаха ме и ме да въртяха и затова умрях, бе, човек. Защо го правят тия, бе? Аз опитвам да гледам бомбите. Пуста тука, бе! Крадец, здравей! Монстра, здрави! Олеле, самолет! Този път май ще са повече самолети от мен. Ба, целиха, ма! Ай, крадеца умря, да! Много станаха! То се заби! Аз ще ти пазя стълбата. Оглеждам се, оглеждам се и аз. Нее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 ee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 e
Е, сега ще убия някой. Поне един трябва да стигна с мене. То самолет. 11 човека. 10. Не, това много. Аз не, никак не харесвам. Стелт активирам. Кой го обича? Айде, искам да оцеля. Еми, Иванех, че си добре. Го обичат, явам, че му пускам. Мале, мале, много време съм стелтнат. Готово не съм. 6 човека. Е, 100 път оцелях. Айде, удари! Камър, да, аз съм от червените. Моля, червени. Аз съм от... А не? Червени. Аз съм от сини. Коцето е син и Фокс е син. Аз и монстъра. Спинчо там. Така, буст, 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 буст! Кой го взе? Не го взех аз, някой друг. Твари. О, айде, моята кола стана на сол. Тежка сол стана. Заставам на синьо. Заставай. Бяло, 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 бяло. Ама, бяло. Така. Сега ще издебна някой да убива. Леле, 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 леле. 14 на 14. Добре. Аз не оцелях на косъм. Аз не избутах никой. И аз при мен нямаше никой. О, брат, идва там да ми ударат, да ми набият демич по колата, много го мраза това. Деймъра да има кука за състоянието на жълто. Бутай деймъра, бутай деймъра. Не, не, обърках! Обърках го! Обърках го, брат! Бутни деймъра, бе. Убих нас! Човек, обърках го! Извинявай! Това беше нарочно, смисъл. Бус за нашите... О, боже, това трябваше да ми се. О, ело. Така. Добре, жив съм. На жълто съм. Наши умря и той. Не, боже, боже. Абе, тия нашите... А, уарт! Уарт! Този е със срък. Добре, прим. Бак ти бързията. Къде е Фокса? Той ме не видим. Жълто, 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 тука. А така, мрете. Добре, сега като се умрели не говорете, моля ви се. Кой е поруснака? Аз съм! Ти си. Точно защото си руснак трябва да бие. Руснака не умира! Бутайте го, браво където, браво. Бутна го. Умри, твар, мръсна! Добре, бе. Оцетта тук е много тежко на пръцата. Тук е един афъка дори. Не афъка. Не, не афъка. Да, бе.
На оранжево беше нашия. А, браво. Айде! Мри! Мри! Четирима на един. Ела тука, бе, това е колегата. Да ма бъгът от от Моград. Ама чакай, ето, ти дори не си жив, бе, Василий. Жив съм. Точно, ето това му оби мене. Не, не си жив. Нали те виждам, че не си жив. А, ти си Руснака, ти верно се прекъсти. Боже. Руснака, умреш. Айде! Честита победа! Браво, машинки! Не! Аваланч с коли обаче този път, най-накрая. Хора, удрите с колайт бутона за късмет. Айде! Всъщност няма толкова коли. Да, сега няма. Аз съм малко от първата кола. Аз щях да умра, защото тя кацнаха върху мен. Брат, някак ме блъсна. Брат, скарайте се от мен. Някакъв мизерик ме блъсна, брат! Мръсни си, гай. Веднъж умрях. Е, няма как, бе. Вашата семка мръсна. Опа, тая клас ще се смачка. Може за първи път, от първия път. И ме удари някакъв току-що спална на сега. Дима, драгна ме! Брат, удръп ме, врати. Мен ми пречат повече количките. И на мене! Мърдай, бавняро. Гъде бе, монстъре! Аз не ще умра заради това! Да, ти ме! А ти ли си, бе? Да, аз съм, защо ме пускаш? Не живи, бе! Не пускам ти, ме, Димон Драга, защото имаше хора пред мен! Така... Ооо, няма да го игра! Удари ми някакъв калник и ме завъртя директно пред една кола. Аз го минах! Айде! Падам и кола ме удра. О, кажете ми това да усетил не. Това да никакъв стил не ти трябва. Тук трябва да имаш скила да си пипнеш в патката, брат. Ти това не можеш, значи. Мога, ама просто това ти казвам. Тук е толкова малко скил ти трябва. Значи, трима са го минали без да умрат нито веднъж. Аз съм умрял веднъж. Вау, днес беше направо епично. Много ме хвана яд, когато колата ми се запали. И поради това, че не са направили играта малко реална, ми гръмна, макар и да беше във водата, но все тая. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!